Здравейте! Съм Бенифилс и сега ще ви покажа и ще направя кратко превю на най-новата игра, която ще излезне през февруари 2017 на Ubisoft. Играта се казва For Honor. Общо взето, тя е Combat Game, което основно битка с мечове, дуели битка с мечове. Имаме три основни класа, това са самурай, варварин и рицар. Като всеки от тях ще има по един подклас, с който ще говорим малко нататък. Ще ви покажа ги героите, преди да започнем самата игра. И ще ви обяснявам движение. Така, стартираме. Чакаме на ни конекта към сървъра. Между другото, за това натава стартира на 15 септември. И ще завърши утре, към 12 часа. Така, това са основните неща, опциите, доста по-дълго аккаунта, как да играем. Отпред трябва да е туториала, за който мога да кача отделно видео. Така, в аккаунта имаме героите, като тези допълнителни се закупуват, но те са достъпни в режимите за игра. Ще започнем първо с рицарите. Лесна за игра, Орана. Ето, виждате Vanguard стайл, Heavy, по-тежък, с по-тежки удари, с Бузбогам. Той е, нивото на трудност е Medium. Ето го Варварина, който на Vanguard е Easy. Тук с двурка Брадва. Тук е Асасин, който е малко труден, доста труден за игра. Тук с Кая Берсеркър подкуса. Близък бой наноси много щети. Самурая Кенсей. Доста така труден е за игра. Ето Асасин като е урочи, който е много враг контра. Така, също така ще може си, когато цъкнем на си избране на герой, може да си го кустимизираме както искаме. Мисля, това е когато имаме някакви предмети, може си добреме. Даден предмет може да ни увеличи нашата стамина или издръжливост. Може и, кажем, живот, да дават бонуси за по-бърз спид. Ето как да може да си променяме външността, материалите, които може да ползваме като за цветове, по-точно от самия костюм. Няма да видим сега, ако правим, махнем повечето неща. Може да си избирате дали да е мъж или жена дадения клас. Също така самия скин може да го затъмните. Ще отключваме и други костюми, които са с парите, които печелим. Трябва да спечелим матч, е някаква, как кажа, някаква задача. Дали ще е в соло, в смисъл такъв, където е туториала, има различни задачи, които могат да изпълнят, ще видят, или просто да изпълнявате задачи и да си избирате. Това е допълнителният костюм. Оптимизацията продължава, за сега това е... не знаем какво ще бъде. Така, това са уменията, които може да използвате допълнително. Емоциите може да си правите, предполагам. Това са завършващите удари. Така, връщам се назад още. В туториала ще ни се обясни кой бутон за какво се използва. Много е лесно всъщност, играта автоматически разпознава и контролер, ако имате към компютъра. Ще излезе за Xbox One, за PlayStation, за компютър също. Така, абсолютно веднага това много ми хареса, че
когато натисна да използвам контролер, веднага се включва той, когато натисна, примерно, мишка или клавиатура, веднага се изключва, се включват те, което е изключително лесно, няма значение, може по време на двубой дори да ги сменяте. Ето тук това ще бъде като квестове, които може да правите. Аз в момента съм започнал. Ето този, трябва да приключа 10 Dominion мача срещу компютър и ще ми бъде даден Experience и 50 злато. Предполагам това ще е 50 сребро, не злато, моя грешка. Така, тук може да има емблеми, може само да се върна да ви покажа. Мисля, че беше от сошела. Така, това е да си правите личен матч или приятел. Ето, профил има емблема едитор. Това са някакви опити, които съм тестил, просто да видя. Може да си едитвате, да си правите. Ще ползваме тази, за да не си развалим някои от предните. Може да си изберете някаква случайна. Както виждате, изборът е доста голям. Имате бекграунд, който си изберете различните шарки, според самите шарки вече може да си избират какъв цвят. Също така трансформа, си може да си променяте дали да е по-малко, дали да е по-голяма самата шарка, да е отгоре, да е отдолу, ляво, дясно, виждате го. Това са допълнителните вече символи, които може да се добавят. Доста напоследък доста популярността. Тук вече рамките, които са също мен много ми харесват. Добре са направили. Според мен фарм на алфа може ще има допълнително, някои ще му отпаднат. Така са ми харесва. Да си сложим тази мема. Да се върнем и да поговорим за така, тук си избирате фракция също, тя не е от тази голямо значение, може би по-нататък ще бъде. Дали ще бъдете рицари, дали ще бъдете самураи, дали ще бъдете варвари. Бъде това не е. Репутацията не знам точно как се пише, не може да игра. Тук има два режима, може би или нещо друго. Това е допълнително инфо, колко съм играл, нямах много време. Тук ще бъде матч хисторито, като не знам дали работи, мисля, че не. Това е моя ник. Ще искам тук ударихме емблемката. Това е група вече, която искате да създадете. Връщаме се назад. Това са режимите. Един на един. Това е броя стандартния. Браулинга 2 в 2. Dominion 4 в 4. Като Dominion е смесен между Браулинг и кажем Open World, където имате 3 обжектива, които ви дават допълнителни точки. Освен че си биете срещу 4 противника, има странични единици, войници, които трябва също ви дават точки. Убиете. В 2-2-4-4 едно от основните неща е, че кажем при 2-2 браулинга пуска ви както е в 1-1 на две различни места поединично срещу опонента ви и може да се прегрупирате, което е много яко. Може да съживявате, ако ви бъде позволено на 2-2 доста рядко. Би станало дори в 4-4, поне за всяко, който играх, може би един или два пъти за 3-4 игри, които доста бързо приключиха. Другото, което е в Dominion мода, който ще го, мисля да го пусна на него. Да го видим, само ще пусна също играчи. Матчмейкинга, ще ви покажа как примерно се защитавате, как се заключва. Мачените са много интересни, самата система е изключително, самата консистема е изключително просто, елементарно направена. Може би ще ви се струва, че е супер, ще ви умръзна след първия час, но изобщо не е така. Мога да ви кажа, че гледах достатъчно стримове и смея да твърда, че толкова проста е интересна система. Не съм виждал до момента, но важно комуникацията да се разбирате. Сега трябва да си избереме. Ще си избера този герой, защото е лесен за игра.
Какво е най-важното? Трябва да заключите си опонента, който искате да си биете, примерно в едно битката. Трябва да успявате да парирате ударите му. Самата система е малко тип камък, ножица, хартия. Тъй като имате три страни, в смисъл ляво, дясно и нагоре за блок. Също и за атака. Може да ви, както той може да вижда вие къде ще искате да парирате, така вие може да вижда той къде иска да удари. И всичко става малко в първата грешка, кажем. Може да ви хванат някаква серия. Може да избягате, естествено, може да успеете да парирате умението. Но общо взето, момент това забелях няколко път в едно в едно. Може би до първото имате стамина бар също. Което също е много важно, защото особено при самураите или при кенсей, когато свърши бързината, вие просто почти не мога парирате умения и много бавно правите с каквито и да е маневри. Дали атакуващи, дали дефанзивни. Също така има спринт, има, нали, скок. Също така може да се засилите да ударите, малко да изблъскате, да загуби равновесие дадения противник. Има на места, където може да го буднете да падна от пропаст, от някакъв мост, от, да кажем, от замък, от някоя кула и директно да спечелите битката, да кажем. Дали е в едно, дали две убивате противника си мигновено по този начин. Красива графика. И сега ще ви обясня малко точно как работи самата система. За съжаление, аз специално разбрах как работи системата, просто не мога да свикна. Геймпада ми не е оригинален и някакси имам чувството, че нещо настройките не мога да ги направя както трябва, пък не ми позволява. Не знам, защото толкова много време обаче зарежда. Първи път ми случи толкова дълго време на зарежда, може би нещо и да е станало. Тъй, очаквате от мен някакъв вреден геймплей. Не ще зареди ли обаче днеска? Моята беше да направим видео, което да не режа нищо и да сглобявам. А премалкото някакви допълните неща, които може би евентуално да повторя от това видео, да са в някакви отделни по-кратки клипчета. Все още зарежда остана. Относно приемно системите изискване, поне за момента хора, които са си подкарали Witcher. Третата част, приемно, които играят, кажем, може би новата си, която ще излезе на 17, или подобни игри като на Witcher. Системите изискване няма да имат никакъв проблем. Играта е толкова тежка, дори да се лишите от екстрим настройките, тъй като имаме Low, Medium, High и Extreme настройки за качеството на играта. Естествено ще изгуби нещо чарано, дори на най-низки настройки играта изглежда наистина красиво. А и според мен е важното да мога да се насладите и да ви върви добре, защото това е едно от най-важните неща, тъй като тук битките са много така, как да кажа. Така. Може да направим следното и да приключи с видеото. Помисля, че няма да ми зареди нещо забиявно. Мога да спра и да направя втора част, където да демонстрирам отделните моменти. Добре, това беше мен от първата част, лекото въведение. Във второто видео ще може би има някакво разлини, може да изчакам. Един от нашите играчи излезна.
И без замаление с бот, което... Не, е, но е. Ма няма зареди, така че го оставам. Чуми ще разгледаме... След което бой... А, той запрезареди на ново. Отново имаме бот. Интересно според мен е. Рава Кил 32, може да е промъщна такава връзка. Чакам още малко, да ти дам малко по-дълго, но какво да правим? Само така. Всъщност те излизат, идва някакви други хора. А, оня човек излезе, може би ще изведем ексме да ни зареди. Да, ето зареди. И започваме. Добре, има няколко... Мисля, че в момента са 3 карти. И започваме... Като на война. Трябва да си вземем. Имаме точки А, Б, С. В чисто смисъл малко смесица между Браунинга и Capture the Flag. Опа. Нещо малко ни е бързо, не знам що. Така, с контрол залъчва, ето вижда какво е картия. Ако ми е такова от ляло и сме, както в момента ми е на ляло мишката, ако я променя в дясно комато, като дясно, ще парирам атаката и съответно ще е такова му дясно, примерно. Ето сега той използва бягащи мая и... Добре. Нека да видим сега. Ела ми е. И в думия, хубавото е, че може да атакуваме и 2 в 1. Както и мене могат да ме атакуват 2 в 1. Бягай, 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 бягай. Така малко тук да вкараме. Но трябва да помогна на моят човек. И съответно умирам. И изгуби глад си. Всъщност мога бъде си живен и тук. Може с нашия отбор мисля, че не, не води и заставам вече. Може да бъдете съживен, може тук да бъдете димнат. Това беше едната зона. Сега ще идем да видим другата. В момента ние сме атакуващи. Ние сме в атака, те са защита и трябва да ни удържат. Накрая, че когато се изпълнат горе баровете, ще останем без право на ревайв. Опа! А, убихме пак. Нещо не мога да свикна с защитата и отново си изгубих картуната. Че виждате, че особено тук в домина битките не могат да не потекат много дълго. И ако нямате защита, битката изобщо не протича бързо, в смисъл бавно, а напротив много бързо. Може да видим резултата, аз нямам нищо, освен за умирания. Съответно съм и най-слой от 8-те играчи, както виждате. Пре, нека да видим. Yeah.
Пак ли е врач? Стига. Тъкно то ще го убия. Не, блеска това. Добре. Ще го намерим. За сега ни удържат супер и падаме супер много. Оставаме третата игра на Minion. Ние имаме една пена зала. А не дайте бице, матки. Всъщност тук са всичките. Има тогава. Так, точно са тук да видим какво мога да направим. Точка отиваме. Хе-хе, взехме 100 точки. Опа. И има ги ети работи. Като те заклещат, те убият директно. Просто съм доста сопната игра. За съжаление, иначе много ми харесва. Но за мен ще може с контролера, трябва да си купа. И ще мине далеч по-лесно. И... тук ще убих един! Просто това е невероятно. Всеко. Не трябва да ги... убиха едно тъпо и загубихме, бях останалия един слонар си жив. И това става, когато паднете, офизето нищо не може да направя. Ще рейтне мача на максимум. И ми се направил 2-2 да ви покажа пък режима на 2-2. Падна ми някакъв предмет, ще ви покажа после как самия предмет слага и какво може да ни даде. Така, тук бонуси гуфти, нека да скипнем. Може да продължиме със същия отбор и с някакви други хора. Изпитвам естествено, може да си въпнем карта. Така, ще кане са 2-2, малко брат наред. В едно не мисля да ви демонстрирам, тъй като умеят са ми направо трагични, както виждате. Който ще приключиме кратко по ревю на играта. Защото от вчера, след като имах достъп и днеска за кратко време, което играх, установих, че имам доста много бой на тази игра и ще ми трябва ски много да постигна на защитата. И най-вероятно и на нападението, защото Психо е готов. Аз ще пробвам Ейн Берсеркър.
Самурай. Не, варварин и рицар. Раунд 1. Като рундовете са 3 от 5. Най-добрите. И... приключвам много бързо мен матч, защото и защо не мога се защитавам. Нещо приключи, сега гледаме как потича двубоя. Ние загубихме, нашия човек паднах, това което ви говорих, че му бутнете противника. И загубихме пари раунд. Сега ще има раунд 2. Между другото и сменя противници всеки път, аз сега ще бягам. Но всъщност нямаше къде да... Ма къде да бягам? Всъщност така губам много кръв само. И загубихме и рунд 2. Round 3. Мой чек паднал я. Ще се забавлявам малко. Мисля, че не знам да ще ми даде равен. Не, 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 майка ти! Ей, бях, бе! Не можахме да избягаме. Общо взето. Трябва да измисля как да си парирам ударите. Това е много голям проблем. Даде ми награда. Това е яко. Плавам същия печага, няма иска игра с мен. Това че мога да отнем карта. Три карти са. Сега това ще иска игра пак ще мене. С мене по-точно ще мене. И пичвата ще иска игра, ще направим още един добър. Ще са някакъв друг герой. И това ще му дигнем четвърто ново. Пак ще са рицари варвани. Цял доста бой ме биха. Даже мисля правам с контролера толкова. Търче че има още по-трудно с този контролер. Ще видим.
Значи не се пускат някакви глупости ерватия, и защо може би не са за това. Пак не се пускат, аз съм свикнал и раз така. И просто имам приби като куче. Да разбера защо. Той да ми проще си. Много ще пада. Раунд 2. Ти надеждата ми ако дойде. Бяга бе пич, трябва да я чак там. Бяга че също убил да. Бягай бе! Ну, седат ми раните. Ха-ха, наши едно проги на псува. И виждате, че отборната игра много полезна в такова сона, когато се изпразих от дупката у мене. Раунд 3. Последната битка. Ехе. А се запали бе, врач. Тя ме запала, тук може ли да те запалят? Супер! И... околната среда е доста важна, явно. Нещо много научих. Не имам го рейтвам това мати. Сега ще сам ще демонстрирам. То оставаше да ми яде. Браво. Сиво. Така. Пушките напухнаха. Промало. Какъв интерес нямаше битката. Така, ще има на герои, но има чино неща. Тя е помнето на към оръжието. Да, дръж какво ни да. Ага, Defense. Ако ще го сложим, също така много е важно да ви кажа, че ако имате повтарящи с предмети, не знам че е възможно, но може да си го унищожавате за експириенс, който да ви дига нивото на дадения клас. И по-точно дадения герой. Така, това беше от мен. Да, аз сигурно сте добри някакви представи за играта. Да се посменя малко с моите ретардски способности. И надявам се някой ден да се видим в тази игра, определено мисля да си я взема. Това беше от мен и скоро виждам.